Казвам се Ива Сенова Стоичкова. Разбрах от моя приятелка за тази процедура, която имам възможност да опитам. Още от първата процедура, която днес направих, се чувствам добре, кожата ми е доста освежена и най-видимият ефект, според мен, е върху бръчките на лицето ми. Доста изгладени ми се струват още от една процедура. Смятам, че става дума за качествен продукт, поне от първата процедура, която направих, и от това, което разбрах за продукта, което ми беше обяснено по време на презентацията, че съдържа само естествени продукти. Смятам, че това е един полезен и ефективен продукт, който всяка дама може да има на своята козметична масичка за ежедневна употреба.